Ще чуете из книга за дълбокото от учителя, представена и споделена от Елиазар Храш. Вселена създадена от новата мистерия на бездната. Вселената постоянно се разширява. Новите слънца ще имат нови качества. Учениците ще имат нов обновен устрем. Мистиците ще придобият нова топлина и сила. Мъдреците ще придобият нова светлина и мощ. Учителите ще придобият едно изключително сияние. Само 24-те старци няма да придобият нито топлина, нито светлина, нито сияние. Чрез тях ще действа новата сила, която изтича само от Абсолют. Тази сила ще бъде част от новата мистерия на бездната, която никога преди това не се е проявявала и която никоя от предшестващите вселени не познава. Тази сила ще бъде толкова могъща и толкова неведома, че никой няма да може да се приближи до нея, освен тези, които са призовани от старците. Силата на всеки старец ще се равнява на 100 милиарда слънца, а тези, които бъдат призовани, ще трябва да придобият способността и умението да издържат на този изключителен и неведом огън. Избраните ще имат необикновен устрем. Те ще бъдат обучавани от старците в дълбините на собствените си сърца. И в сърцата си те трябва да прочитат единствената книга на живота. Това е книгата на истинския живот. Това е книгата на новия незнаен живот, който е част от живота на старците. Тази книга ще бъде преподавана на избраните отвътре, лично от старците. Тогава свещените писания няма да имат значение. Значение ще има само това, което е посято в сърцето. От посятото в сърцето ще се роди нова раса. Остава само той. Виж в мъчнотиите своето израстване. Виж в страданията своето облагородяване. После ще дойдат най-голямата мъчнотия и най-голямото страдание. Най-голямата мъчнотия в теб ще се образува единственото око, единственото виждане. Това око или това виждане е наречено душата. Тя ще се вкорени в тебе и ти ще познаеш, че си душа. После ще дойде най-голямото страдание. В това страдание ще се домогнеш до това, което надминава всяко виждане. Ще зърнеш частица от древния. Ще зърнеш само един косъм от него, но този косъм ще се превърне в твоя вечен път. И нищо друго вече няма да търсиш освен него, защото който е зърнал само за миг древния, за него цялата вселена изгубва своето значение. Това зърване човекът изгубва себе си. Страданието изгубва мисията си, животът изгубва смисъла си. Остава само той. Изпитанието на бездната, водещо към Авашара. Дълбоко, много дълбоко в човека е скрито неговото лице. В тази област човек има само едно лице. Това лице е несътворено. Това е свещеното лице, пред което цялата вселена би коленичила, ако можеше да го види. Това лице показва, че човекът е повече от себе си. Това лице показва, че човекът е само идея, но центъра на тази идея е в самото лице. В древността това свещено лице се е наричало Авашара, което означава недостъпното място. Мнозина от тези, които са искали да видят това лице, са изчезвали. Една от най-древните легенди на ватаните казва, че всеки, който е пожелавал да види дъното си, за да стигне до своето свещено лице, е бил поеман от един мощен дракон. Този дракон се наричал Авалхама. Той е поемал жертвата, която искала да види най-недостъпното и я захвърлял в бездната. Сега да ви кажа, тази бездна е нямала дън. Така започваш да летиш безкрайно в пространството. Все летиш и летиш и край няма. Ако сърцето ти може да издържи и да запази пламъка си, ти ще бъдеш поет на крилете на Авалхама и ще можеш да зърнеш свещеното си лице. Но тогава ти вече няма да си човек, защото човекът е повече от себе си. Мнозина са издъхвали в това пространство и от тях не е оставала нито следа. Драконовият род ги е поглъщал, но тези, които са оцелявали по повелята на истината, са ставали братя на драконите. Така се е зародило братството между човеците и драконите. Само една изключителна смелост, която произлиза от духа на истината, може да оцелее и да се побратими с едни от най-древните същества – драконите. Който е успявал да зърне частица от своето най-древно лице, той се е преобразявал. Това преобразяване се нарича Аурхама, което на древния език означава наблюдателят на тишината. Наблюдателите на тишината са вечните търсачи на истина. Това вечно търсене е произлязло от тихия пламък, наречен още устрем. Който е зърнал частица от свещеното си лице, само той има устрем. В това умъртвяване истината ще те пресътвори. По
понеже ти не си цялостен, а си толкова разединен, че не знаеш нито да живееш, нито да умираш и се губиш или във времето, или в пространството, или в себе си, истината ще ти дойде на помощ, защото тя иска да си цялостен и единен. И ако ти имаш отношение към нея, тя ще те пресътвори, но първо тя ще те умъртви по своя си начин. Това ще бъде такава смърт, такова страдание, такова изпитание, че ще забравиш всичко за себе си. Няма да остане и мисъл върху мисъл и спомен върху спомен. Ще забравиш и минало и бъдеще. Ще забравиш и името си, ще бъдеш като нероден, без име. Това ще бъде едно пълно умъртвяване. Това е единственото условие да бъдеш възкресен. Щом си умрял тотално, ще възкръснеш тотално. Истината не обича половинчати работи. Само тоталната смърт е начало на тоталния живот. И само тогава ще познаеш истината като своя най-добър приятел. Само тоталното може да те направи цялостен. Да си цялостен, това е, което всякога си търсил. Целостта е единство с всички светове. Това е мистичният дар на истината. Свещената книга Исаваат. Свещената книга Исаваат, това е твоята изначална душа. Това е нещо, което не си виждал, това е нещо, което не си чувал. Който е видял тази душа, едновременно с това той е видял най-великата мистерия. Тази мистерия не общува с световете. Самата кристална душа е една врата към по-вътрешна мистерия. Самата изначална душа символизира Исаваат, а центъра на тази изначална душа е Исаваат. Това означава, че пламъкът е произлязъл от прапламъка, че идеята е произлязла от праидеята, че субстанцията е произлязла от есенцията. Исаваат означава праосновата или основата, която е без основа. Който е зърнал тази по-вътрешна мистерия, той вече не може да общува със Словото. За него не можем да кажем дори, че принадлежи на безсмъртието. Словото изгубва своето значение, всичко изгубва значението си. Остава само мистерията и Исаваат. Само един има право да докосне свещения извор на твоята душа. Само един е той. Той е твоят възлюбен. Той е твоят учител. Само той може да те въведе в Исаваат. Ненаписаната книга. Човек има човешко битие, духовно битие и незнайно битие. Човешкото си сърце не можеш да обхождаш. С човешкото си сърце не можеш да обхождаш духовното и незнайното битие. Човешкото сърце е устроено за човешкия свят, за човешкото битие. Това е първото отделение, първи клас за човек. Ако човешкото сърце се обхожда правилно със света, то ще се освободи от битието на света. В този клас има само една опасност. Опасното е, ако не си искан към себе си. Твоето сърце е по-дълбоко от света и затова ти трябва да го изведеш от човешкото битие. Второто сърце на човека, това е духовното сърце. Това сърце е свързано с потънкостите на нещата. Това сърце се образува от молитвата. Молитвата е, която превръща човешкото сърце в духовно сърце. И така то започва да учи своите уроци в духовната вселена. Това сърце е духовно организирано и затова то може да прониква в тайните светилища и на пирамидите и на Агарта. За да се проникне в тези места, понякога се минават по няколко мрачни зони. Ето защо е необходима духовна организация на сърцето. Духовното сърце е неразрушимо. То е носителят на себепознанието. Но дълбоко в човека има и незнайно битие. За него двете предходни сърца са като иллюзия. То прониква в незнайни сфери. Това незнайно битие в човека е наречено още духът. То е сплав от дух и истина. То прониква там, където много висши същества не могат да проникнат. То излиза отвъд Вселената. То може да общува дори с 24-те старци. Това общуване с незнайното битие на човека се обогатява. Някои наричат това битие небитие. И истината това е реалността на небитието. А знаете ли, що е абсолютна реалност? Тя е именно това небитие. Това, което ще научите в тази реалност, го няма в нито една книга, защото това небитие е ненаписаната книга. Тази книга е само за тези, които са дух и истина. Не търси произхода на живота, търси истината. Животът в неговия най-дълбок смисъл, в неговия коренен смисъл, символизира великата истина. Истината е била всякога. Истината е била в най-древните времена на хаоса. Истината е била и в най-древните времена и на ослепителната светлина. Истината всякога е била. По този въпрос и най-великите учени и най-великите учители не могат да се произнесат, защото истината е от категорията на непроизхода. И древният хаос е нейно отражение. И ослепителната светлина е нейно отражение. В непроизхода има нещо скрито.
Това скритото се явява винаги като едно ново начало. Същността на живота е да можеш всякога да живееш в това ново начало. Животът е винаги нов и затова никой не може да го проследи. Истината постоянно обновява живота и променя своите позиции, като всякога остава неизменна. Никога не търси произхода на живота, но всякога се стреми към истината. Така ще имаш вечно начало, вечно обогатяване и една безкрайност, която ще ти принадлежи. Мистерията е символ на вечното обогатяване. Животът не е загадка. Загадката може да я разрешиш, но животът не е загадка. Животът е велика мистерия. Тази мистерия е вечно неразрешима. Ако някой се опита да разреши този въпрос, той ще изчезне от лицето на живота и нищо няма да разреши. Мистерията символизира вечното тайнство. Това е всъщност величието на истината. Понеже съществува вечно тайнство, съществува и вечен стремеж, вечен устрем, вечно вдъхновение. Стремежът, устремът и вдъхновението няма да разрешат въпроса за мистерията, но ти вечно ще се обогатяваш. Дори когато се превърнеш в Бог, ще трябва да се обогатяваш. Бог, който не се обогатява, се превръща в смъртно същество. Мистерията е символ на вечното обогатяване, на вечното обновяване и на вечното обожествяване. Следвай този път и не търси нещо повече от това. Великото излияние е на живота от бездната. Въпросът за произхода на живота ще остане неразрешен. Животът е всякога съществуващ. Световете и съществата са родени, но животът е нероден. Животът е бил преди времената, той всякога е бил. Животът е бил и преди вечността, той всякога е бил. В началото животът е бил скрит, впоследствие е потекал. В началото животът е бил скрит в един мистичен кръг от ослепителна светлина. Има един старец, който е наблюдавал този кръг на великата ослепителност. Това е било в изначалието, когато животът е бил заключен. Къде е бил заключен живот? Дълбоко, дълбоко, дълбоко в недрата на бездната, в дълбините на един съкровен покой. Но после бездната се е отворила и оттук са произлезли милиардите форми на живот. От момента на това потичане се явява началото на живота, началото на времената. Но истинското начало се остава преди времената. Дори този единственият, който е наблюдавал великото излияние на живота от бездната, е занемял от величието на този процес. Този процес е мистерия абсолютно необяснима. Пред величието на живота и най-древните езици мълчат, защото ако можеха да го произнесат, биха станали мъртви езици. Животът се корени в любовта. Любовта се корени в духа. Духът се корени в истината. Истината се корени в бездната, а бездната се корени в мистерията. Животът съществува поради това, че няма произход. Това, което има произход, не може да съществува всякога. Само това, което няма произход, съществува всякога. Душата е безсмъртна, защото тя няма произход и не се е родила от този, който може да проследи нейния път. Тя е произлязла от бездната и връщайки се в бездната, получава всякога ново начало, нов живот. Животът е всякога. Дарът на любовта. Милиарди същества са дарени с живот, но малко са съществата, които са получили дара на любовта. Тези, които са получили дара на любовта, са 24-те старци и освен тях, още 144 000 същества. Само тези същества са знаели какво да правят с живота си. Само те са знаели неговата посока. Животът на тези същества е бил насочен изцяло към истина. И тогава великата любов е започнала да се заглежда в тях. Любовта има връзка само с великото, докато животът е едно развлечение, една игра, едно пътешествие. Това се отнася за тези, които не го разбират. Но този, който е разбрал живота, се е определил напълно в истината. Той е живял само за нея, умирал е само за нея и е възкръсвал от нея. Той е устоявал на нейните принципи. Така любовта е почнала да се вглежда в тези същества. Отначало тя ги е изпълвала с озарение, с просветление. Тя ги е обновявала, обожествявала и наблюдавала до край. И така милиони години, докато в един прекрасен ден, което означава часа на истината, тя е принесла себе си като дар за тези същества. И когато тези същества се раждат, носят със себе си дара на любовта. И родени, и неродени, те все живеят в любовта и любовта живее в тях. Тези същества са 24-те старци и избраните 144 000. Те са завършили своята еволюция на Земята. Те са постигнали най-висшата еволюция. Другите същества не са в еволюция, те са в развитието. При развитието има падане и ставане, докато при еволюцията има постоянен възход, чиято крайна точка е дарът на любовта. Който е постигнал до крайната точка, до крайния предел, той влиза в ново, незнайно начало. Великата и страшна сила на любовта.
Любовта съдържа в себе си знайни и незнайни закони. И при най-малкото отклонение от тези закони, дори с 1 мм, и вече се отваря вратата на разрушението. При доброто и злото можеш да грешиш, можеш да се отклоняваш, можеш да страдаш, можеш да се раждаш, да умираш и все пак тук ще оцеляваш. Но когато говорим за любовта, тук не можеш да оцелееш и при най-малкото нарушение. Ето защо любовта се явява в човешкия живот за много малко време и тя избира това време, а не човекът. Тя познава пътищата на човека, а човек не познава нейните. Само 24-те старци могат да устоят на великите вибрации на любовта на цялата и сила. Освен на старците, тя е дадена и на синовете на истината, но дори и на тях не е дадена в цялата си сила, защото те има още да проучват нещо от нейната незнайна област. Те са стигнали само до нейната неизменност и именно поради това са постигнали част от нейното велико сияние. За всички други хора любовта е разрушение и затова те се стремят към доброто, към щастието, към справедливостта и така съхраняват себе си. Но да съхраниш любовта, това значи да навлезеш в космическото единство и оттам в единството с древния незнаен. Най-великото единство притежават само старците.